контролирахме топката повече време. Така, имахме първото по време някои ситуации, но, но като цяло футболисти са в подготвителен период, има умора, но по-нормално е да не са на това ниво, което искаме да бъдат. Впечатление от представянето на Мохамед Али? Не, колебливо представяне, но нормално, учето дойде тренира една тренировка с отбора. Много рано ще да си каже за него. Той ще остане още дни с отбора или не сте преценили? Ще преценим. Кога трябва да дойде новото ви попълнение Рамос и какво е вашето мнение за този трансфер на футболиста от Анортозис? Нищо бе, в Левски, значи има класа. Утре ще пристигне, не. Във вторник ще пристигне и ще почне пълноценни тренировки с отбора. Той на практика идва от първенство, в което се играе, т.е. е готов и за мачове, няма проблем. Имаше някаква лека контузия, което така не е тренирал няколко дена, но, но като цяло това е хубавото, че има мачове и не е излезнал от ритъм. Колко попълнение имат, искате да имате още в отбора и ново по тази тема може ли да се каже? Значи, първо, Левски има добри футболисти и стига вече да само да така, голямото желание да се правят трансфери. Ние също искаме да вземем футболисти. Ако не намерим класата в играчите, които търсим, ще остана да играем с футболистите, които са в Левски. Аз мисля, че те имат класа, имат нужда, трябва вие да имате нужното уважение към тях, а не всеки път първи въпрос, който задавате, е кога ще дойдат нови футболисти. А какво ще кажете за тези младите футболистки в отбора? Доста момчета, които и днес Вутов получи половин час шанс за изява. Каква е оценката ви за тях? Доволни сме от тях. Ако продължават се развиват в тази насока, ги чака много добро бъдеще.